Февруари 2006 година. Пред училище Васил Левски спря ми дъхът. Един поглед и разбрах без думи, че с теб започва пътят, от който няма връщане. Нещо в теб ми каза, тя е за теб, и аз повярвах на онзи миг без да мисля. 20 години, мизинко, и ръката ти е все така в моята. 20 години и все така се събуждам щастлив, че си до мен. Търпелива си, когато светът натежава. Красива, дори в ранните часове без сън. Добра по начин, който не мога да обясня. Прекрасна майка, прекрасна жена. Домът ни диша, защото ти го изпълваш живот, а децата ни растат в топлината, която създаваш. 20 години, синко, и ръката ти е все така в моята. 20 години и все така се събуждам щастлив, че си до мен. Момичето пред школото този февруари, днес е жената, с която искам всеки следващ ден. Не ми трябват клетви, стига ми начинът, по който правиш дома ми най-топло място. 20 години, зинко, и ръката ти е все така в моята. 20 години и все така се събуждам щастлив, че си до мен. Години, зинко, и ръката ти имам все така. Зинко, обичам те все така. Февруари 2006 година. Пред училище Васил Левски спря ми дъхът. Един поглед и разбрах без думи, че с теб започва пътят, от който няма връщане. Нещо в теб ми каза, тя е за теб, и аз повярвах на онзи миг без да мисля. 20 години, мизинко, и ръката ти е все така в моята. 20 години и все така се събуждам щастлив, че си до мен. Търпелива си, когато светът натежава. Красива, дори в ранните часове без сън. Добра по начин, който не мога да обясня. Прекрасна майка, прекрасна жена. Домът ни диша, защото ти го изпълваш живот, а децата ни растат в топлината, която създаваш. 20 години, синко, и ръката ти е все така в моята. 20 години и все така се събуждам щастлив, че си до мен. Момичето пред школото този февруари, днес е жената, с която искам всеки
Обичам те все така. Добри ли са обувките с бос крак за невропатия или плантарен фасцит? Те са изключително лесни за някакви хора. Не ще ги ставя от тия. Сара Кейт Здравейте, Ям. Ето да ме гърбе. До вас. Come back. Не хвърлям тама. Този продукт от вас. Да. Аз се благославям рецепт с много здраве, с много благополучие, с много любов, обаче Божията любов, която е истинска агапи и обичта да забавя цялото семейство. Още повече. Questo lo
Ще мина през... Само решаваме го правим. И са дошли да бъдат част от нашия празник. Безкрайно много ви благодарим. Благодаря на моята съпруга, че 20 години споделя живота си с мен. И затова съм ви приготвил една малка изненада. Отнеми повече от 6 месеца да го направя. Написах песен специално за нея и ми отне 6 месеца за това и имах и известна доза помощ от някои хора. Надявам се да я хареса. Между другото, пишех текстове, триех и през цялото време тя си мисли, че пише с някой ме пита: ти с кого пишеш, и веднага ми проверяваш телефона. Надявам се да ви хареса и на всички вас и добре дошли малко в... Може би ние сме добре дошли, защото знаете, че ние живеем тук, но добре дошли тук на нашето празненство и благодаря за това, че сте част от нашия празник. И ние благодарим. Ами ще пием ли сървотката после? Ами, ще пусна песента, надявам се да ти хареса. Може би трябваше веднага да я пусна без да знаеш, но... Но те на запис не е интересно. Вземай микрофон. Ами аз не мога да пия, затова Те ли правиш, бе? може би по-добре да запазим гостите да бъдат тук.
Стага да каже, затварям и спяваш, де си тръгваме всички. Не, по-добре да ходиш добре. Пак гледа Минка. Минка ела да движи от тия. Да, Февруари 2006 година, пред училище Васил Левски спря ми дъх. И разбрах без думи, че с теб започва пътят, от който няма връщане. Нещо в теб ми каза, тя е за теб, и аз повярвах на онзи миг без да мисля. Когато светът натежава, красива, дори в ранните часове без сон. Добра по начин, който не мога да обясня. Прекрасна майка, прекрасна жена. Моя потиша, защото ти го изпълваш живот, а децата ни раснат до приемната, която създаваш. 20 години, синко, и ръката ти е все така в моята. 20 години и все така се събуждам щастлив, че си до мен. Момичето предшколното този февруари, не си женалка, с която искам всеки следващ ден. Не ми трябват клетви, не стига ми начинът, по който правиш дома и най-топло място. 20 години, синко, и ръката ти е все така в моята. 20 години и все така се събуждам щастлив, че си до мен. Двайсет години, синко, и ръката ти е все така. Синко, обичам те все така. Аз имам момчета при мен един. Как го говорим много? Мога да направи това. Нищо не ти има да знам. Да не правим изолация. Това е да. То майсторо, то пенера. То майсторо. да, ма.
Другите има. Май в България първо са прави всичко това, после всичките изключат, нали? Това е наша снимка. Не, така е. Лега долу, лега. Долу на Трябва да си го отключите. Айде, спрете, бяха двамата, дай, няма дамата. Да ми кажа, сега съм мистерия. Друго си е наказа, който никому не намажи, къде го бе? Така го изкърваши после. Голям гаваречи. Една минка, бе, на картинка. Не кой стари бе. Не аз не пак такова. От тях да гипса, минерална. Изсипай там, изсипай там. Надявам се да ти харесва. Много горе каза. Те я повече. Just
започва пътя, от който няма връщане. Нещо в теб, тя е за теб и аз повярвам на онзи миг без да мисля. 20 години синко и ръката ти е все така в моята. 20 години и все така се събуждам щастлив, че си. Търпелива си, като светът на държава. Красива, дори в ранните часове без. Добра по начин, който не мога да обясня. Прекрасна майка, прекрасна жена. Домът ми тиша, защото ти го изпълваш живот, а децата ни растат в топлината, която създава. 20 години синко и ръката ти е все така в моята. 20 години и все така се събуждам щастлив, че си до мен. Момичето пречкото отива и говори, не си жената, с която и съвсем не следваш мен. Не ми трябват клетви, стига ми начинът, по който правиш дома и най-топло място. 20 години синко и ръката ти е все така в моята. 20 години и все така се събуждам щастлив, че си до мен. Двайсет години синко и ръката ти е все така. Обичам те все така.